rumba, verso o subirá. Е сега те глобих за прибиране в трезво състояние. Стига и ти, бе. От вратата за краката. Е, да, ама още не са омекнали. Много е хубав. Това Дунав, бе. Какъв Дунав, бе? Това е Темза в Англия. Сериозно, ти що не караш лодка вместо баничарка, а? Да не изпускаш модите? Ох, много е хубава. И кралицата има такава. Принце, айде сядай на трона. Яш си бе, майко, аз сама ще се оправя. Мамо, свърши се. Кое се е свършил? Край, прибирам се. Наистина ли? Имам планове. Ох, момчето ми. Кой, абе! Кой сега до теб заспива? Кой се лува устите? Али? Ай, на здраве! Ей, у дома си е най-добре. Щом казваш? Кире, ох, Любе, едеш ли, бе? Кире, всичко яде, бе. Ай сега, не се обиждаме. Не, бе, сериозно те пита. Ох, Любе, ядеш ли? Какви ох, Любе, бе? Посмятам да направя тук ферма за ох, Любе. Ферма? Че ги изнасям в Западна Европа. Кой ще ги яде тия плужици, бе? Що бе, аз много ги обичам. Голям деликатес са. От един декар се изкарват 15 000 паунда. 15 000? Да, бе. Сериозно? Сериозно си кам. Утре ще ми трябва баничарката. Добре. Само че да знаеш, че вулана е отляво. Ей. Да не те видя после да ми шофираш лявото платно. Абе, добре, бе. Ей, на здраве. Аре, на здраве. Ало. Майко! Павлине? Майко! Павлине, какво е станало? Майко! Павлине! Катастрофирай! Инспектор Енчев първо репел Русе. Вашият син Павлин е убил дете с автомобила си. В момента е в ареста. Боже господи! Взимам сигурно два пъти или три пъти по-малко от хората в съдебната система. Това е състоянието на държавата. Кого чакате? Чакам за една пратка. За Енчев. Нека да не се надвиква. За Енчев. Аз не знам някой да носи повече отговорността на държава днес от мен. Идва сезона. Сезона на охлювите. Малко си изхвърлих. Донеси 100 лева да му върна бета.
Къде са парите? И сега? Кво ще правиш? Не знам. А Арианче, има ли? Добре, де. Ти не ги ли знаеш? Новини не гледаш ли? Телевизия? Миналия месец с 3000 измамиха една баба от долапите. Какви пари им даде? Кажи им. Айде кажи им. Колко пари им даде? Що мълчиш? Говори. Колко пари им даде, бе? Ти днес няма ли работиш, бе? Болен съм. Ето. Това е твой дел. Аре, взимай, взимай! Я направи го пак. Не мога. Аре, бе, направи го, бе. Аре, бе! Майко! Майко, катастрофирах! Аре, бе, какво се правиш, бе? Боли ме гърлото.